Здравейте! Намираме се пред новия шоурум на Opel на Ботевградско шосе в София, в първия мултибранд център на София Франс Ауто. Днес ще ви представим новият SUV модел на Opel, Opel Grandland. Модел, който се отличава със своя модерен, авангарден дизайн, в който откриваме много от чертите на легендарни модели на марката. В същото време има изключително изчистени, плавни и авангардни линии, които в някаква степен приличат на концепцията Visor преди няколко години. Изчистените плавни линии в някаква степен се подчертават от авангардните светлини на IntelliLux технологията с 48 пикселни елемента, които при това са с променливи характеристики на светлината спрямо обектите, които се намират пред автомобила. Веднага правят впечатление и новите леки джанти на гамата, които са с големина 17, 18, 19 инча, в зависимост от варианта на модела, които подчертават пък спортната елегантност на линиите. Новия Grandland има класически размери за един съвременен SUV автомобил. Дължината е 4 метра и 48 см, широчината е приблизително около 1,90 м. При подобен тип автомобил от особено значение са възможностите за пренасяне на багаж. И в случая с Grandland ние говорим за възможности за пренасяне на багаж от 515 литра при стандартните версии на автомобила, 530 литра е багажното пространство при топ версията, най-интересната, най-оригиналната версия, хибридна, която ние имаме за тест, до 1500 литра за хибридния вариант и над 1600 литра възможности за пренасяне на багаж при стандартните версии на автомобила с класически бензинов и дизел двигател. Цените на новата гама Grandland започват малко над 60 000 лева и достигат до над 106 000 лева, какъвто е случая с нашия топ обзаведен хибриден вариант. Хибридните варианти по принцип започват от малко над 84 000 лева в гамата на Grandland. Grandland е един наистина съвременен автомобил с много високо ниво на оборудване, високо ниво на свързаност. Това, което веднага прави впечатление, е клъстъра, който се намира непосредствено пред очите на човека зад вулана, с много големите екрани за управление на част от функциите на автомобила и получаване на информация, 7 инча диагонал на основния екран, 10 инча тогава, когато получаваме 3D изображението на супермодерната навигация, с която разполага и нашия конкретен автомобил. Оформлението чисто цветово и като позиция на елементите е на абсолютно очаквано ниво. В Opel говорят за така наречената детоксикирана атмосфера и детоксикиран начин на оформление на елементите и на получаване на информация, която по никакъв начин не е свръх натоварваща за възприемане с прекалено много данни, които човек твърде често не може добре да обработи. Всичко е много изчистено, много ясно подредено по-германски, което според мен е едно от предимствата на интериорното обзавеждане на Grandland. В Opel определят организацията на информацията като поставена на един Pure Panel. Разбира се, автомобил е с възможности за свързване с мобилния телефон, с Android Auto и Apple CarPlay, които биха могли също да допринесат за получаване на допълнителна информация и допълнително ниво на свързаност на колата по време на движение. Забележителна характеристика на
последните поколения автомобили Opel, разбира се, ергономията на седалките. Повечето се конструират в пълна хармония, в така една симбиоза с Дружеството за здрави гърбове в Германия. И бих могъл да кажа, че наистина положението на тялото на седалката и на гърба особено комфортно и приятно по време на пътуване. Самата седалка на шофьора би могла да се настрои в 16 различни позиции, което пък дава възможност за едно намиране на наистина перфектното място, на перфектната позиция зад волана. В нашия тестови автомобил разполагаме наистина с версия, която е много високо ниво на оборудване. Седалките са с кожени покрития в страни, с алкантара в средата. Много комфортно, много удобно подгряване. Grandland разполага наистина с асистиращи системи от последно поколение. Може би най-забележителни сред тях са примерно Night Vision, системата за нощно виждане, която позволява на автомобила чрез камерата, която се намира отпред, има и камера отзад, разбира се, която помага и паркирането, много ясно да се разграничава техните очертания на човек или на животно, така че да бъде предотвратен евентуален инцидент. Също така, изключително важно значение, бих казал, в набора от нови програми за асистенция, освен запазване на позицията на автомобила в лентата, е също така асистиращата програма за спиране, подпомагане на спирането тогава, когато има опасност да възникне инцидент. Тази програма за екстремно спиране е с две подпрограми или различни функции на движение, които работят от 5 км в час до 30 км в час. Подава се сигнал, че възниква опасност от инцидент и автомобила много сериозно намалява скоростта с презумпция да спре, с възможност да спре. А тогава, когато подобна ситуация възникне, когато се движите между 50 и 140 км в час, автомобила намалява скоростта си с 50 км. Grandland се предлага с бензинов двигател, 1,2 литра, изключително модерна технология с директно впръскване и с дизел двигател 1,5 литра, също от последно поколение с много ниски нива на вредните емисии. Мощността и на двата двигателя е 130 конски сили, но в центъра на вниманието, може би в гамата, е хибридната версия, с която разполагаме и ние, около 300 конски сили. И много интересно е решението, което има автомобила, специално в хибридната версия, и 4-wheel drive, т.е. задвижване реално на 4-те колела с хибридната система, или Intelligent Grip, една система, която позволява на автомобила, задвижван от стандартен двигател с вътрешно горене, да се измъкне от кал, сняг и доста тежки условия, независимо от факта, че реално не разполага с задвижване на 4-те колела. Пътното поведение на Grandland е, бих казал, класическо за автомобил на Opel от последната генерация, с една известна твърдост, много директно управление, но без да има така прекомерното втвърдяване на поведението, което в миналото беше характерно за германските автомобили. Има едно подчертано свързване с миналото на германския производител, но като цяло пътното поведение в момента е доста по-приятно, доста меко. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с други нови продукти на нашия пазар. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал в YouTube. Thank you.